Здравейте от modulbay.com. Днес ще ви представим едноканалния дистанционен модул на 12 волта с дистанционно управление. Той е в кутийка, която е с капаче. Това е платката с релето. Отзади са надписите. Значи V-V+, това е захранване на 12 В, V- е минус, V+, е 12 В, а това NO-COM и NC са контактите на релето. Нормално отворен, общи, нормално затворен контакт. Ще захраним модула с 12 В. Кафевия казахме, че е плюс. Беле минус 12 волта. Първоначално е добре да нулираме модула. Нулирането става като бутона на платката се натисне 8 пъти. 4, 5, 6, 7, 8. При което диода светва 8 пъти. Това значи, че ако има някакви записани дистанционни, те са изтрити. Модулът работи в 3 режима. Първият режим е натискаме бутон 1, бутона на платката 1 път. Светодиода светва, след което натискаме бутон А и диода премигва няколко пъти. Това значи, че дистанционното е записано. Този режим, релето се управлява дистанционното, като релето се включва докато натискаме бутона. Като отпуснем бутона, релето се изключва. Режим 2, натискаме бутона на платката 2 пъти. Диода светва, натискаме бутон А на дистанционното, диода премигва. Това значи, че е във втори режим дистанционния модул програмиран. Този режим е като натиснем бутона, релето се включи, а като го натиснем, се изключва релето. Третия режим, натискаме бутона 3 пъти, диода светва, натискаме бутон А, след това натискаме бутон Б. Тук с бутон А се включва релето, а с бутон Б се изключва релето. Това беше всичко от нас за днес. Приятен ден!